Промените за синя и зелена зона са окончателно приети. Влизат в сила с нови условия за паркиране. Решението е взето от Върховния административен съд. А новите цени – синя зона 2 евро на час, зелена зона 1 евро на час. Промяна и в работното време. Синя зона от 9 до 21 часа всеки ден, включително неделя и празници. Зелена зона от 9 до 21 часа, от понеделник до петък. Санкциите също се увеличават. Скобата става 30 евро, освобождаването от наказателен паркинг 75 евро. Електромобилите паркират безплатно за първите 3 часа от своя престой. Средствата за платеното паркиране от живущите ще се инвестират на 100% в техните квартали. За паркинги, улици, осветление, тротуари и проблемни зони. Ще има нови табели и информационна кампания за промените, както и дата за влизането им в сила. Всички тези промени поставят фокус върху ежедневната грижа за автомобила в града. Ето защо каско от Лефинс покрива ПТП, природни бедствия, щети от трети лица и други. Последвай за още полезни видеа.